специализирана хирургична болница Папуров Търговище. Европейски стандарти в грижата за вашето здраве. Високо квалифицирани специалисти, модерно оборудвани операционни, дигитална апаратура за диагностика и лечение. Болницата е специализирана в извършването на безкръвни операции в областите коремна хирургия, ортопедия и гинекология. Пациентите се възстановяват в стаи със самостоятелен санитарен възел, оборудвани с климатик, телевизия и интернет. Болницата работи по договор със Здравната каса и на свободен